Преминаване от временен към постоянен статут. Зачистиха отказите за постоянен статут. В последните седмици рязко се увеличиха клиентите, които ме търсят с отказана апликация за постоянен статут. Повечето от тях получили имейли от Home Office, че може да кандидатстват за постоянен статут и започнали да правят апликацията си. Тук искам да отбележа, че да получите имейл от Home Office, който да ви приканва да кандидатствате за постоянен институт, е малко като банк, като ви изпраща имейли и писма за заем или кредитна карта. Вие сте мислите, че ще ви дадат заем или кредитна карта, кандидатствате, правят персонална проверка и разбирате, че не отговаряте на Условията, за да получите заема. По същото нещо става и с статути. Получавате всички в един момент, че може да кандидатствате за постояне на кости от 5 години, но всъщност това не означава, че отговаряте на условията. Голяма част от народниците, особено покрай COVID, имат отсъствие от Великобритания, които може да объркат апликацията за постоянен статут. Други пък не са работили даден период, пак заради COVID. Тези неща влияят пряко върху това дали ще получите постоянен статут или не. Ако пуснете апликация за постоянен статут и ви откажат, после се очаква да имате проблеми при влизане на границата в Великобритания. Няма да ви пуснат електронните машинки, ще минете през разпит при служител. Постоянният статут е много важен документ за право за пребиваване и не си заслужава грешка от ваша страна да пропусти плановете ви в Обединеното кралство. Ако апликацията за постоянен статут се пуска от специалист, иммиграционен съветник, адвокат, може да избегнете неприятните изненади. Когато аз пускам апликацията за постоянен статут, в 99% от случаите аз знам какъв ще е изхода на апликацията и правим така, че да не пускаме с клиентите апликации, които биха довели до отказ. Ако искате да се спестите неприятности и да сте сигурни, че няма да получите изненадващо отказ за постоянен статут, може да се свържете с мен. Позвонете на телефон 077 7076 или пишете на имейла ми atanasatchikov.com.